От 20 май до 13 юни в Сеул, Южна Корея, ще бъде показана изложбата «Буквите на България – азбука на Европа». Това е плакатна акция на Международното триенале на сценичния плакат, в която участват изявени художници от различни страни и континенти. Състои се от 30 плаката, колкото са буквите на българската азбука. Всеки художник е автор на един плакат буква, определена чрез жребий по време на международното журиране на петото триенале през октомври 2007 в София. Международната плакатна акция и изложба обединява усилията на 30 художника от 20 страни за създаване на колекция от постери, посветени на България и нейната култура през темата за уникалността и универсалността на българската азбука – една от трите писмености на Европа. Акцията на Международното триенале на сценичния плакат София е пръв опит за привличане на широк кръг изявени артисти от цял свят за създаване на цялостен съвременен художествен продукт, популяризиращ българската култура, използвайки една от нейните емблеми – буквите. 30-те плаката с задължително присъстващ текст «Буквите на България, азбука на Европа» са мащабна визуализация на идеята за създаване на положителен образ на страната ни, у нас и по света. Българска телеграфна агенция е традиционен медиен партньор на Международното триенале на сценичния плакат.